Така. Съжалявам, Лили, но на Сашо не му допадна. Така, благодаря. И понеже в живота трябва да има баланс, сега ще поговорим за един символ на мъжествеността, който никога няма да излезе от мода, а именно биреното коремче. Както казали италианците деси, мъж с корем, солиден мъж. Италианска поговорка. С оглед предстоящото европейско първенство по футбол, халбата с бира ще е чест другар на всички мъже пред екраните, а и на стадионите и в близост до тях. Имат ли почва всъщност притесненията, че от бирата се пълнее? Ще попитаме сега предварително нашият гастроентеролог и експерт по здравословно хранене, приятелка наша, доктор Райна Стоянова. Здравей, добре дошла. Здравейте, добре заварила. Приятно ни е, че си при нас. Сега, това е бира. Да ни разкажеш, да. И тя автоматично се асоциира с... Саша на работа си, не дай така. Това е умерена консумация, предполагаме, на глътка. Една глътка става добре. Мога ли аз наистина, ако се наливам с бира или каквото и да правя, да ми се появи тук корема? Значи, първо не можеш да се наливаш с бира. Нека да подчертаем, че препоръчителната консумация за мъже е най-много до 3 бири дневно. 3 бири от 330 мл, така че... Дозата прави отровата, така че трябва да бъдем доста внимателни с дозата, за каквото и да е, а за бирата особено, все пак. Така или иначе, бирата автоматично се асоциира с биреното коремче. Ти обаче твърдиш, че е несправедливо да го наричаме така. Защо? Да, така нареченото бирено коремче всъщност е мит. И биреното коремче не се прави от пиенето на бира, от умерената консумация на бира, а се прави от съпътстващата храна, която най-често българина и въобще хората консумират с бирата. Мезето, точно така. Нека да уточним, в 100 мл бира има средно 45 килокалории. Тоест в една 330 мл бира има около 148 килокалории. Което, за да си го представим, на какво се равнява? Това се равнява на един малък сандвич, на 2 парчета пъпеш и това може да бъде много лесно изразходено с 10 минути тичане, с 30-минутна разходка, с нормално темпо, с 15 минути каране на колело, така че една бира съвсем не може да бъде обвинявана за образуването на така нареченото бирено коремче. Добре, с какво трябва и с какво не бива да съчетаваш бирата? Сега, аз не обичам да има трябва и не трябва, да го заменим с по-мекия вариант. Разбира се, че като човек, който се занимава с хранене, би трябвало да препоръчам по-полезните комбинации. И в този ред на мисли, тук сте предоставили нагледно една чиния, в която има както полезни, така и неполезни комбинации. Чипса, разбира се, не го препоръчваме, тъй като това са все пак пържени картофки, а пърженото в никой случай не е източник. Какво се случва с класиката бира с пържени картофки в такъв случай? И сиренце. Ако е в така малка доза, пържената картофка не би трябвало да допринесе за кой знае какъв калориен внос. Но, разбира се, бих препоръчала нещо друго за мезе, каквито са, например, суровите ядки, които тук сте предоставили, каквито, например, биха могли да бъдат едни сурови зеленчуци. Аз обичам често да давам за пример пръчици от целина с хумус, или пък печено картофче, или пък някакъв вид бира, или пък защо не е някакъв хубав, не чак толкова мазен колбас. Има и такива. Това ще да питам, като за месо става, защото българите и въобще хората по света обичаме, като пием бира, да има вурчета, наденички, кюфтета и прочие. Именно, които допринасят именно за този свръхкалориен внос. Кюфтетата, кебабчетата, с които тя върви, цацата в пържения вариант и така. Значи човек, ако си пие по 1 литър на ден бира в нормите, без да се тъпче с всичките останали неща, той няма да има това бирено коремче, за което се говори. Точно така. Казваш, че за мъж 3 малки бири на ден е препоръчителна доза, за жените? Световната здравна организация, както и, разбира се, всички регулаторни органи, имат препоръчителни дневни дози на алкохол. В бирата се съдържат средно около 5% алкохол. Разбира се, има и по-ниско алкохолни и по-високо алкохолни. Но препоръчваната доза е 2 малки бири за жените 5 дни в седмицата и 3 малки бири, т.е. 330 мл бири за мъжете 5 дни в седмицата. Но това означава никакъв друг алкохол, нали? Много важно да направим това уточнение. Да, разбира се. Да не се объркват хората, че това е 3 бири с 5 ръки. Отделно. Значи, моята препоръчителна доза е 3 ръки, 3 бири, 2 мастики и 4 чаши вино. 4 чаши вино, това ми е на ден. Не, тогава ще станеш алкохолик, Саша. Да, благодаря ти, Райна. Точно този уикенд ми разказваха историята за някакъв чех, ако не бъркам, който въобще не пие вода, и общо взето израснал с бира. С други. Между другото, в бирата има голямо съдържание на вода. 90% от съдържанието на бирата е вода. Така че не случайно тя е една от препоръчваните напитки след интензивни физически натоварвания, тъй като възстановява водно-електролитния баланс на организма. Така че със сигурност една бира
е добра хидратираща напитка. Може ли бирата да бъде част от един здравословен начин на живот? Ти се занимаваш с това да консултираш хората как да живеят и да се хранят здравословно. Ами да, умерената консумация на бира може да влезе в здравословния лайфстайл, в здравословното живеене. Така че, когато е в умерено количество, пак да кажем 1 до 2 бири дневно за жените и 2 до 3 бири дневно за мъжете, малки бири, бихме могли да ги включим в един нормален начин, здравословен, балансиран хранителен режим. Добре, Райна, ние доста често сме чели и чували, че бирата е здравословна напитка, че в нея има много здравословни вещества. Какво е всъщност, каква е истината? В бирата се съдържа вода, както казах, хмел, малц и пивни дрожди. Именно те са източници на много полезни вещества. Например? Например, бирата е известен източник на витамини от групата Б. Почти всички витамини от групата Б, даже всички витамини от групата Б и фолиевата киселина се съдържат в бирата. И затова често казваме, че дори тя е един добър източник на витамини от групата на Б групата. Освен това, в бирата има интересен факт, че се съдържа една незаменима аминокиселина, която е структурен елемент на белтъците, изграждащи колагена, пролин. За да не ставам прекалено теоретична, бирата в този ред на мисли има антиейджинг или противостареещи свойства. Как точно се случва това? Тази аминокиселина отговаря за строежа на колагена, за синтезата на... Нали, знаете, че се мажем с такива кремове и постоянно консумираме такива претендиращи за източници на колаген напитки, така че бирата би могла да бъде добър източник на пролин. Различните видове бири съдържат различно количество пролин. Правени са проучвания от 132 микрограма на 100 мл до 534, което е едно доста сериозно количество пролин. А живата бира по-конкретно, тя като е жива, съдържа ли тия вещества в още по-голяма степен? Различните видове бири имат различни свойства и те се обуславят най-вече от функцията на дрождите, от заготовката от дрожди, която е подготвена в различни... Каква тази молекула на живота или как е нарича, която има и в млякото, и в бирата? В бирата се съдържат и антиоксиданти. Наричат я молекула на живота, наричат глутатиона. Той е един от силните антиоксиданти. Тоест има свойства да пак противостареещи и свойства да неутрализира свободните радикали или тези вещества, които се произвеждат при свръхстресови ситуации. Затова казваме, че бирата би могла да успокоява и така да благоприятства за Това е ефект, според мен, в който никой не се съмнява, да ни успокояващия. Да. На метаболизма как се отразява? На метаболизма бирата бихме могли да кажем, че се отразява добре, тъй като, пак казвам, тя е източник на витамини от групата на Б. А витамините от групата на Б са метаболитни катализатори, т.е. те са отговорни за правилното случване на метаболизма. Така че бирата допринася, благоприятства, не би навредила на метаболизма в умерено количество. Ти как би препоръчала? Чиста или все пак с нещичко, като мезе? Защото част от нутриционистите, консултантите по здравословно хранене и така нататък и препоръчвате много сложни схеми. Кое, кога, с каква разлика от Разбрах въпроса. Разбира се, аз не препоръчвам консумирането на бира на гладно, защото, разбира се, тогава ще се абсорбира по-лесно алкохола и ще навлезе в кръвообращението и съответно бихме могли, независимо, че тя е нискоалкохолна, натурална напитка, бихме могли да се алкохолизираме. Да, точно така. Така че добре е да сме си хапнали нещо здравословно. Тя се съчетава добре с почти всички видове храни и не би трябвало да имаме ограничения от към храните. Другият въпрос е, че е добре да си изберем по-балансирани такива. Ясно, че бирата трябва да е студена, нали? Топла бира никой не пие. Ами въпрос на вкус. Вероятно на повечето хора им харесва студена, така че да. На нещо друго, за което би искала да предупредиш? Бих искала да предупредя, че бирата в умерени дози наистина допринася за едно балансирано хранене. Може да влезе в балансирания хранителен режим на хората. И какво друго да ви разкажа? Мога да ви разкажа, че бирата е източник и на силици. Бирата е източник и на калци и електролитното й съдържание е много благоприятно и тя може да съдейства, знаете, има диуретично действие, дрениращо действие, може да съдейства за
намаляване на кръвното налягане до някаква степен, така че хората с артериална хипертония не би трябвало да се притесняват. Освен това, другото нещо, което така мога да спомена е, че тя има отношение и към синтезата на костното вещество, така че също може да се... Доста сложна напитка, Райна, като разказваш. Ти си гледаш, вики си една бира, нали? А то колко неща прави с човек? Тя е изключително, тя е натурална напитка и има изключително полезни свойства. Може би един въпрос, който вълнува част от нашите зрители по отношение на бременността. Имали сме го това като питане по интернет. Жени, които са бременни, препоръчва ли се да пинат биричка? Даже някои твърдят, че било полезно. Консумацията на алкохол по време на бременност в никакъв случай не е препоръчителна. За бирата конкретно? Бирата има и безалкохолни варианти, така че консумирането на безалкохолна бира по време на бременност, а и при хора, при които е забранено да се консумира алкохол, има и такива болни хора, да, може да се препоръча. Но няма как да препоръчам, няма как да посъветвам една бременна жена да пие какъвто и да е алкохол, колкото и ниско алкохолно съдържание да има. Ясно, да. Благодарим, доктор Райна Стоянова. Така, убедена съм, че всички, които ще си пинат доста бира, докато гледат мачовете от предстоящото европейско, са една идея по-спокойни. Наистина сме по-спокойни. Да, ти също. Аз също, въпреки че не пия бира особено, защото се въздържам. Благодаря ви за това внимание, уважаеми зрители. Сега продължаваме напред с доста интересни теми и гости. Ще има нещо вкусно, разбирам, тук в студиото. Какво? Нека да видим.